От днес спираш захарта, спираш тестото и абсолютно всичко пържено. Ама аз много обичам сладкото. Добре, може да имам решение за теб. Ела! Леле, тук всичко изглежда толкова вкусно. И това, и това, и това, и всичко. Тук можеш да хапваш без огризения. Можеш да си на режим и пак да ядеш всичко. Просто избери правилното място. От днес спираш захарта, спираш тестото и абсолютно всичко пържено. Ама аз много обичам сладкото. Добре, може да имам решение за теб. Ела! Леле, тук всичко изглежда толкова вкусно. И това, и това, и това, и всичко. Тук можеш да хапваш без огризения. Можеш да си на режим и пак да ядеш всичко. Просто избери правилното място.